Здравейте, хора! Аз съм Боби и тук с мен е Калян, който скоро би трябвало да дойде в играта. Шо, не искаш ли да... Мага. И сега ще играем Roblox Grand Blox Auto. О, яка количка има това. Ето. Значи, ще купя Пагани Зонда или Пагани Зонда F Roadster. Защото 1 милион ще събера след години. Да. Айде, чакам те да се играеме в къщата ми. Какво? Не разбрах нищо, но добре. Какво? Не те разбирам. Боби 0711. Чекайте, ако... Вече съм с мега яка кола, бе. С Камарото. Аре да те закарам и ти да си купиш кола. Не от това, защото са мега скъпи. Ще те заведа където са най-ефтини, искаш ли? Абе, къде ходиш? Може да си купиш и по-бързо. Абе, толкова карах на срещното, нали? Абе, гледай го са. То нарочно ли го прави? Защото аз мога ето и просто да си заобиколя. Да. Аре, купувай си. Нямаш пари. 56 000 са ти малко. Друг път. Айде, аз чакам да се състезаваме. Защото сега ще събирам 750 000. Абе, това съм аз. Твоята колко набира, бе? Колко набира твоята? 3, 2, 1. Пип.
Абе, той е с някаква мега бърза. А моите пига са. Как моите пайка? Поне беше готино състезание. Кой ще точно? 100 км набира моята. 130 викаш. 100? И 30. Аз тя да си купа къща. За да печеля на 10 секунди по 1000. Ако искаш и ти си купи. Let's fight. Let's start the race, bitch. Get up on a bitch. Get out the way, bitch. Абе, защо нямам... Get up the way, bitch.